Здравейте, поздравители от YouTube, аз съм Тони БГ, тук при мен е Стефано БГ. Здрасти, хора. И днес решихме да направим един епизод в SmartCraft. Не знам, втори епизод от поредицата в SmartCraft. Хора, ние решихме да правим други вече само в пол. Да, и така. Между другото, енчантници меч, защото аз Тони БГ, от тебе ли още меча? Да, у мене. Чакай. Ама аз няма да мога да ти го върна, защото сега се киля с двама, които са с фарспект. Да, човек, при мене бяха трима. Един с брадва, друг с меч, хора. Ами яш голденка или напиши Warp. И аз ядох, ама ти да не мислиш, че с брадвата ми взимам по едно сърце. Взимаме по 3. Защото на мен ми взима по едно, затова. На мен по 3 ми взима. Чакай, още един фарспект, бързо да го взем. О, взе го. Обагясвам си, енчантвам си само бронята и идвам. Окей, хора. Епизодът няма да е много дълъг, само поради една причина. Бъгове с фрапс. И то много. Големи. Да, мога да снимам 7 минути, а преди снимах около 3 по 2 часа. Клипа са там някакви мини... ПВП. Да, ама ти нали осъзнаваш, че са мога да снимаш... Ето се, зад тебе! Стой! Ела ти дам меча. Ей, излязох, но се не види колко съм. Я съм! Помощ! Аз те ударих, сори! Не, умрях, бе! То ти си фараспекта, майче. Ти имаш ли фараспект изобщо? Не, нямах. Ти умря ли? О, колко голенки! Вече Ти умря ли? аз съм пълен, не съм, още съм жив. Идвам! Че единко ми пречи. Ма чакай да взема на голденка, защото мене като не фраснат. Сори за лекия проблем с мишката, обаче този път съм в баби. Той на мен нещо спря да ми. Вече съм в баби, сега съм в баби дедо и съм на лаптопа. My laptop is Shiban. Моя така малко. Днеска ти го поинсталнаха и върви като за световно. Айде, аз съм на Warp, Пито, къде си точно да ти дам меча? Чемпан тъпата броня. Окей, аз ти чакам долу. Тук има 1 милион хора. Значи хора... Каската ме. Брат, знаеш и казах хори вместо хора. Значи хора, сори за лагът по принцип, като съм там, има проблем. Хора, по принцип не лага нито на спана, нито никъде. Нито на Warp, само на първа път лага, хора. Warp PvP. Чакай, че тук, някакъв има. То с брадата го киля. Хора, проблемите с фрапса са лични. И са килят с брадата. Я ще умра. И мен ме килнаха, сори. Не можаха, ме килнаха. Ме килнаха и мен. Добре, хора, този епизод реших да го спра или тук, да. Хайде да го спираме и надявам се този епизод да ви е харесал. Чао, хора. Аз бях Тони БГ. Тук при мен беше Стефан БГ. Стефано БГ. Да, Стефано БГ. И до следващия път. До следващия път по-точно, сори. Бим.